Ați ajuns în stația Smolton. Долинната мания. Simt că în sfârșit pot respira profund. Пристигаме в гара Смолтън. Долинната мания. Най-накрая отново мога да си поема дъх. Aceste deghizări ne vor ajuta să ne integrăm ca să putem sabota festivalul. Dar, bunico, adunarea este acum plină de viață. Cum putem opri un astfel de spectacol? Îți spun eu cum, ucigând vibe-ul. Първо сме сладури добри, после всичко наред руши. А тази музика нека да спре. Няма настроение. Всеки вайб, весел ще скапем до край. Вайб, весел няма слагаме край. В сауната е леден мраз. Ако се намята всичко, аз Не спираме, като луди сме. аз съм твоето вече татенце. Но, пrea mult? Всеки вайб, весел ще скапем до край. Вайб, весел отива край. Hece! С костюмите ще се слеем с тълпата и ще саботираме фестивала им. Но, бабо, в момента сбирката гъмжи от живот. Как е възможно да спрем подобно зрелище? Ще ти кажа как. Като убием атмосферата. Първо сме сладури добри, после всичко наред руши. А тази музика нека да спре. Няма настроение. Всеки вайб, весел ще скапем до край. Вайб, весел няма слагаме край. В сауната е леден мраз. Ако се намята всичко, аз Не спираме, като луди сме. аз съм твоето вече татенце. Не, прекалих? Всеки вайб, весел ще скапем до край. Вайб, весел отива